А сега от корема ще обърнем внимание не на лицето обаче, защото днес няма да имаме време за Ким Кардашиан и нейният грим, а направо минаваме към астрологичната прогноза за седмицата на Хули Леонис. Гледайте. Седмична астрологична прогноза на Хули Леонис. Овен. Тази седмица не е важно какво мислите и дали сте прави. Много по-важно е дали можете да уважавате мнението на човека до вас и по този начин да му покажете, че той е важен в живота ви. Точно по този начин ще бъдете оценявани и вие. Телец. Тази седмица може да усетите, че нямате никакъв контрол над събитията в живота си. Това ще ви притесни, но понякога е добре да се доверите на живота и да не правите планове. Енергията на тази седмица ще ви бъде много полезна, ако поемете в нова насока. Близнаци. Недоизказани мисли и емоции ще ви попречат на правилната комуникация и ще създадат голямо напрежение във взаимоотношенията ви. Сега ще имате възможност да споделите това, което не ви допада, но го направете с цялото уважение, което заслужава от срещната страна. Рак. Тази седмица ще разберете на кого може да разчитате и на кого не. Това ще ви се отрази като студен душ, който не сте очаквали, но ще получите много важна информация, която ще ви помогне да направите едни добри и стабилни планове за бъдещето, без излишни илюзии. Лъв. Седмицата е чудесна да се погрижите за имиджа си. Важно е да можете да се представяте по най-добрия начин, защото впечатлението, което оставяте сега, ще окаже много голямо внимание по отношение на бъдещите ви планове. Бъдете красиви, мили и предразполагащи. Дева. Много стабилна седмица по отношение на планове и идеи. Енергията, която беше блокирана от Меркурий, сега няма да ви пречи и никой няма да може да застане на пътя ви. Предстои ви позитивна и активна седмица. Везни. Чудесна седмица за нови начинания, особено ако са свързани с партньорството. Ще намирате лесно съдружници и хора, които мислят по вашия начин и това ще ви кара да се чувствате много добре. Скорпион. Прекрасна седмица за бизнес, за позитивни промени, за получаване на пари. Енергията е с вас и това ви кара да се чувствате много силни. Тази седмица може да е особено важна за вас в социален план и да ви даде добри социални успехи. Стрелец. Енергията ви ще бъде насочена към приятелите. Те ще имат нужда от вас и вие ще имате нужда от тях. Тази седмица ще изисква да се раздавате за другите и да им помагате, а всяка една проява на егоизъм ще се обръща срещу вас. Козирог. Точно сега вие ще може да управлявате живота си по този начин, който най-много ви харесва. Ще се чувствате добре, ще сте мотивирани и ще гледате на нещата по много практичен начин. Чудесна седмица за поемане на нови отговорности и успешно приключване на старите. Водолей. Очаква ви приятна и социална седмица. Ще бъдете особено симпатични и очарователни и ще разберете колко са важни хората в живота ви. Когато сътрудничите с други, нещата се получават по-лесно и успешно, затова се доверете на партньорите си. Риби. Объркването на информацията приключи за другите зодии, но не и за вас. Тази седмица трябва да сте много внимателни по отношение на измами и заблуди. Бъдете особено бдителни, ако ви се налага да подписвате важни документи или да теглите кредити. Всичко трябва да се проверява по няколко пъти.